Преди близо 3 години наш екип беше на гости във фермата на Иван Мутафчиев в град Разлог. Какво се случи за тези 3 години? Иване, имаш думата. Какво се случи? Много неща се случиха. Първото нещо е стадото се увеличи. Близо вече към 200 козички имаме, заедно с яретата, от които около 140 са дойни. Направихме мандричка в Разлог, която вече работи, функционира. Биосертифицирахме се от 2 месеца, което е много добро постижение, тъй като преходният период е 2 години и половина. Всичко е окей и започваме работа. Хубаво. Къде реализираш продукцията? Продукцията реализирам най-вече на вътрешния пазар. Банско е курортно селище, една част от продукцията в Банско, другата по големите градове. Некъде около 400 литра преработваме на ден мляко, 50-60 кг сирене на ден. Значи за сезона около 8, ако е късмет 10 тона. Искаме една част от продукцията да отиде за Европа и имаме запитване даже и за Щатите, за малка част от нея, но искаме по-голяма част да остане за България, защото българите имат нужда и от хубава храна. Щатите, как се стигна до това предложение? Имаме запитване от една търговска верига в Щатите, която прави такива щандове, биощандове. И България е чиста страна. Проучването вече се знае, в интернет всичко има. И ни се обадиха оттам и искат септември месец да им подготвим мостри, за Щатите специално. Ние сме малки там за Щатите, но все пак няколко магазина, пак е хубаво. Предполагам, че и българи, които живеят там, са помогнали, за да стигнат до нас. С най-смелите си мечти не отиваш ли до една бройка от около 1000 кози? Не, много са 1000 кози. Просто условията, които са тук, това са планински условия, не позволяват някъде 300-400 кози максимум. Трябва да има паша, трябва да се грижи за тях. Изискванията при биото са доста по-големи, отколкото при нормалните хранения на козите, отглеждане на козите. Така че трябва да сме реалисти. Винаги в нашето семейство винаги е имало стока и винаги е имало кози. Моят дедо взимаше козите и ги караше в планината. Там правеха една кошара и там мандрувах. Правеха се в дървени качета, се правеше сиренето и като дете ми беше много вкусно това сирене. Ти сега докарваш ли го сиренето на същия вкус? Опитваме се да сме много близко до това, което беше. То не може да бъде абсолютно същото. Сега вече хигиените условия са много по-добри и предполагам, че и би трябвало да бъде по-добро от това, което беше едно време. Не работим все още на пълен капацитет, тъй като използваме млякото, добито от собствената ни козеферма. Работим само козе мляко и произвеждаме продукти изцяло от козе мляко. Какви? За сега прясно козе сирене и зряло козе сирене. Плануваме да разширим асортимента с прясно мляко и кисело мляко, а за в бъдеще евентуално и кашкавал. Колко време е биосертифициран? Тази зима ни приключи преходния период на фермата и беше сертифицирана като био. След това сертифицирахме и предприятието и сега сертифицирахме и продуктите, които се произвеждат тук. Идеята ми беше за училищата да даваме хубави продукти, не само мляко, може би и сандвичи с хубаво сирене, да се дава нещо, което е традиционално и известно време да се дава безвъзмездно. Мога да го давам безвъзмездно, за да може да го опитат хората, да видят децата да го опитат, а покрай децата вече и родителите, разбира се. И така да може да се дава на децата, за да може в момента те израстват. Всичко е свързано с тяхната физика и това подпомага много развитието на всички органи. На целия организъм. На целия организъм на децата. Не лъмтя за големи неща, на човек му стига малко и с малко е доволен. А твоето малко колко е? Колкото да можеш да си покриваш разходи, да живееш нормално, като нормален човек. Да имаш почивка някой път, защото в момента нямаме почивка. Събота, неделя всичко е ангажиращо. Тоест не много, но
някаква автономност и независимост да се осигурява, така ли? Да, ние сме малка компания за сега, но сме независими, което е хубаво. Можем да лавираме и икономиката на всички нормални държави се държи на малкия и среден бизнес. Това е гръбнак на икономиката. България за сега го нема. За съжаление го нема. Има някакви заченки на такива неща. И ти си една от тези заченки. Сигурно. Ние сме новатори винаги. Искаме нещо ново да правим.